Победителка Богдана Нешева и Юнак Руса, Диана Газова заема трето място. Следваща среща Иван Варварова Сейден Добрич, Лелия Лазачи Варна. След това Стилиян Трънкалов, Варията Бургас, Георги Цветков и Юнак Руса. Дмитрий победител Кристиан Ленев и Юнак Руса, Георги Варварова заема трето място. Категория на 60 кг Виктор Радойков и Александър Колев